И продължаваме, драги слушатели. Това всъщност не е трети клип, а е продължението на втори, защото, както знаете, ми спря връзката изведнъж и просто... Клипа са още там. Я по-добре да се лова от тук. Няма го. Ужас. Идвайте. На мен. Добре. Всъщност, сега четай по 4. Ох, има още доста време. Окей. Ще ловиме. Продължаваме. Свинчо! Oh yeah! This is fish. Чакаме отново. Окей. Това не беше. Искам пак да хвана някакво плане, пак да се изкефа. Това беше... Изпуснахте. Хоп. Добре. Значи просто мен ще е много скучно. Винаги кога игра съм, ми е скучно. Сега правя втори епизод. Всъщност тези епизоди ги правя в един ден за сега и още чакам My Friends. И още. И той се смее тук. И не иска да играе с мен онлайн. Ужас, бе. Балончета. I love балон! No! Аз съм трети левел, мога да се инчантна нещо. И чакаме. Идва нещо. Йоу! Чуй печи. Точно на гочето го заковах. Ое. Лайф. Зади се. Сега ще лова с обърната глава. Почакай. Идва ли някой? Еко. Ето я. Рибата дебна. Хоп! Какво вижте къде имаме там?
На див сме. Рибата дебне. Ето я. Тя излиза, дами и господа. Хващах. Това ще е последният ни лов за деня. Чакаме. Рибата дебне. Ето я. Моят там стои приятел